Лошо ми е. Добре ли си? Добре съм. Как се казваш? Коя си ти? Аз съм Ивайла. Аз съм Мирослав. Ти кога дойде тук? Не виждам никой Има много. вече И си догробиш. 3 часа и половина има тук. Дойдех с гаджето ми, той къде е? Не знам, не съм виждал никакво момче. Аз буквално оттам дойдох. Видях те, помислих си, че ето. Не знам какво, шах се обадя на полиция. Не дей. Не знам какво ти е, но Ама, аз дойдех с гаджето ми, той къде е? не знам къде е гаджето ти. Къде може би е гаджето ти? Тук ли? Па! Емире, къде си бе, човек? Ето ме! Да те питам нещо. Кажи. Познаваш ли Ивайла? Аз съм Ивайло. Любов! Какво става? Има два снайпериста и двамата ни дират. Търсят ни. Оле. Виж какво ни взех. Чакай. Едното за теб, едното за О, мен. любовче. Пау! Видяха ме. Бягай! Тук от Любовче, Любовче, айде да ходим на къщата ни. Добре. Виж как... Това не е ли? Какво намери? Снайпер! Да. Майко! Бързо клякай и ходи. Да ходим на къща. Бягай! Пау! Чуй се. Любов, качвай се. Идвам! Любов, пази се. Любов, какво ще правим? Не знам. Как ще се преберем? Чакай. Има Стана някой. един клак със снайпер. А тия какви бяха, дет ни гониха. Ето ги. Слам заглушител. И сега снайпер. Убили ги Любов. Снайпера си го паза за всеки случай. Ей, Любовче.